أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ورسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уважаеми брати и сестри мюсюлмани, уважаеми съграждани немюсюлмани, тази седмица Главно мюфтийство на мюсюлманите в Република България е обявило за седмица за подпомагане на сираците в цялата страна. В тази връзка бих желал накратко да споделя с вас, с всички нас, да си припомним важността на сирака и неговото място в исляма. Защо е толкова важно да бъдем съпричастни с тази кауза и с тази кампания и защо ние като мюсюлмани Аллах Азза ва Джал ни е вменил като задължение да се грижим за тази най-уязвима група от обществото, в което живеем. Бих желал да започна с една кратка ретроспекция на положението на исляма, на сирака, в предислямския период. Преди исляма, когато един мъж, един човек загуби живота си вследствие на естествена смърт или в многото битки, които са враждували между тях племената си и са се убивали един с друг, без значение как, когато един човек умре, напусне живота, неговата съпруга, вдовицата му и децата му не са имали право на наследство. Така е било преди исляма, в онова общество, варварско, идолопоклонническо. Отиват бащата на починалия, братята му евентуално и вземат цялото му наследство. Всичко, което притежава, имущество, пари, земя и така насетне. И понеже ислямът, Аллах Азза ва Джал го ниспосла като светлина на човечеството, Кур'ан и Керим за напътствие на цялото човечество, и Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям го изпрати като милост за световете, Аллах Азза ва Джал пожела този огромен проблем в обществата за в бъдеще да бъде подобрен и той да не съществува като проблем, както е бил в миналото. Именно в тази връзка Аллах Азза ва Джал в Кур'ан и Керим се обръща към Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям и чрез него към всички нас, като казва така в сура Ал-Бакара: وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى. И те питат, ей Мухамед, за сираците. Кул ислаху лахум хайр. Кажи им, в доброто ви отношение към тях има много добро, има много хайр. Тук, в този аят, Аллах Азза ва Джал щрихова и намеква за важността от това да се отнасяме добре към сираците и към техните нужди. В друг от аят обаче Аллах Азза ва Джал в сура Ал-Ан'ам ни предупреждава от това човек да не злорадства, да не спекулира и да не посяга към имота и наследството на сираците, като казва: وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. Тук Аллах Азза ва Джал не казва и не казва не вземайте и не крадете и не угнетявайте сираците, а казва وَلَا تَقْرَبُوا. Забранява Аллах Азза ва Джал, казва не приближавайте до имота на сирака. Тоест Аллах Азза ва Джал е забранил дори човек да помисли да ощети и да ограби сирачетата. Камо ли да го направи, камо ли да пристъпи в действие, наистина да вземе техния имот или тяхното наследство. Аллах Азза ва Джал забранява, казва وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ. И не приближавайте до имота, до богатството на сирака,
освен само при едно условие, казва Аллах Азза ва Джал, илля биллати хи ахсан, освен с онова, което ще бъде най-добро. До кога? Хатта яблуга шудда, докато те станат пълнолетни. Тук Аллах Азза ва Джал в този аят, в един аят от едно изречение ни повелява две неща. Първо, забранява тотално да бъде спекулирано по какъвто и да е начин с имота на сираците. И с втората думичка, която казва Аллах Азза ва Джал, илля биллати хи ахсан, вижте, с три думички казва освен с най-доброто. Тоест, с тези думички Аллах Азза ва Джал ни насочва, че ние можем да използваме, или този, който е пълномощникът, този, който е попечителят на сиракът, може да вземе тяхното наследство, което е оставено от баща им. Но единствено и само за да го развива. Той може да го инвестира в някакъв бизнес, някаква търговия, в нещо, което ще донесе добавена стойност. И ако, да речем, покойният родител на сирака е оставил 1000 лева наследство, на покойникът брат му или неговия дядо, или неговия баща, може да вземе тези пари, да ги вложи в бизнес или в някаква инвестиция, да ги направи 2000, 3000, 5000, 10 000, може да ги инвестира тези пари, да ги размножава, да ги умножава, и когато децата станат пълнолетни, всичките тези пари, които са станали, примерно да речем, инвестирани са в бизнес, от 1000 лева са станали след 5 години 10 000 или 20 000, всички тези пари трябва попечителят да си ги върне на сираците, да каже, ето заповядайте, това е вашето наследство от вашия баща. Към това не учи исляма и по този начин исляма изцели този тумор, който имаше в предислямския период след онези диваци, които са живеели преди исляма в арабските земи. И Аллах Азза ва Джал, скъпи братя и сестри, мюсюлмани, уважаеми приятели, не мюсюлмани, Аллах Азза ва Джал, вижте, от неговата милост към сираците ни забранява дори да ги нагробяваме. В Коран Керим Аллах Азза ва Джал в сура Духа казва فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, и към сирака не го нагробявайте. Забранено ви е да го нагробите това създание на Аллах Азза ва Джал. И не само това, а да се грижим към него. В друг аят в сура Ниса Аллах Азза ва Джал, изреждайки най-важните приоритети за вярващия човек, за мюсюлманина и за мюсюлманката, и това обращение, цитирайки този аят към всички нас, които споделяме и живеем тази прекрасна религия, казва Аллах Азза ва Джал, подреждайки приоритетите, казва така: Ва'будуллах, и служете, правете ибадет единствено и само на Аллах Азза ва Джал. Тук на първо място, като главен, основен приоритет за вярващия човек, за вярващият мюсюлманин и вярваща мюсюлманка, Аллах Азза ва Джал на първо място, като приоритет поставя служенето, ибадета на Аллах Азза ва Джал. Покоряването на Аллах Азза ва Джал. Най-важната цел и мисия на вярващия. Да служи на Аллах Азза ва Джал във всичките форми. Не само да кланя намаз или да говее в Рамазан, а живота му да бъде подчинен на служба на Аллах Азза ва Джал. Второто нещо казва Аллах Азза ва Джал в същия този аят: وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, и не съдружавайте никой и нищо с Аллах. Служение на Аллах, отдаденост на Аллах, да страничим чистата вяра, теухида в Аллах Азза ва Джал, да бягаме да страничим от ширка и всяко нещо, което може да ни доведе до ширк, след което казва Аллах Азза ва Джал: وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. На трето място Аллах Азза ва Джал поставя и се отнасяйте по най-добрия начин с вашите родители. На трето място в тези приоритети Аллах Азза ва Джал поставя доброто отношение, обичта към родителите. След което казва Аллах Азза ва Джал: وَبِذِي الْقُرْبَى. На четвърто място казва: и се отнасяйте добре с вашите роднини, с вашите близки. И на пето място идва кое? وَالْيَتَامَى. Сирака. Сираците. И се отнасяйте и се грижете на сираците.
След което вече на 6-то място чак идва уал месакин и бедните и нуждаещите се. Виждаме, че Аллах Азza ва Джал в тази подредба сираците ги слага с по-голям приоритет, дори и от нуждаещите се хора. Именно в тази връзка, скъпи братя и сестри мюсюлмани, Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, един хадис, който го предава Ахмед ибн Маджа, казва така: Аллахумма инни ухарриджу хакка даифейн ал-ятим вал-мар'a. О Аллах, наистина аз ще преследвам, прави дуа и дава обет Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям и казва: аз ще преследвам с всички сили правото на две социално слаби групи в обществото. Тоест Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям взема Аллах за свидетел и дава обет, че той, докато е жив, ще преследва и ще търси да възмезди и да даде правото на две социално слаби групи в обществото, които са били по това време. Първата казва ал-ятим, сиракът, и втората угнетена група по времето в предисламския период е жената. И ние виждаме резултата от тази борба или този обет, който е дал Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Вследствие на неговите усилия, вследствие на повелите на Аллах Азza ва Джал в Коран Керим, вследствие на завета на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, неговата сунна, ние виждаме, че Аллах Азza ва Джал въздигна тези две групи, които са били от най-уязвимите и най-угнетените в предисламския период, жените и сираците. Аллах Азza ва Джал им даде достойно място в обществото и ги въздигна там, където трябва да бъдат. Затова казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям в друг хадис. Казва: онзи, който тича да помага, онзи, който се опитва и полага всякакви усилия, за да помага на вдовиците и на бедните хора, при Аллах Азza ва Джал печели награда, като че ли е дала жертва по пътя на Аллах Азza ва Джал. Или пък е подобен на човек, който говее по цял ден, през целия ден, през цялата година, през деня говее и всяка вечер кланя нощен намаз през цялата година. Скъпи братя и сестри, дали съумяваме да разберем тези аети на Аллах Азza ва Джал и тези негови хадиси? Представете ли си, ако ние полагаме усилия и се стараем и сме съпричастни да помагаме на сираците, на вдовиците, на бедните хора, на нуждаещите се хора, сколкото можем, разбира се. Представете ли си каква голяма награда при Аллах Азza ва Джал можем да спечелим? Като че ли сме шехиди, или пък като че ли по цял ден, 365 дена в годината говеем и 365 нощи в годината кланяме нощен намаз. От еция до сабах. Такава голяма награда дава за онзи, Аллах Азza ва Джал, за онзи, който се грижи за най-уязвимите групи в обществото. Сираци, вдовици, бедни и нуждаещи се. Именно в тази връзка отново ще спомена един хадис на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, който съм сигурен, че почти всички го знаем. Веднъж на минбера Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, за да подчертая на своите сахабета и чрез тях на всички нас важността от това да се грижим за сираците, казал следните кратки, но изпълнени с дълбока смисъл думи. Правейки така, казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: ана ва кафилу лятими кахатейни фил джанна. И показва така с двата си пръста Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: аз и онзи, който се грижи за сирака, попечителя на сирака, сме като тези двата в джаннета. Един от големите исламски учени, имам Ибн ал-Баттал, казва така: задължение на всеки един мюсюлманин, на всяка една мюсюлманка, които чуят тези думи на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, да направят всичко по силите си, да бъдат другари до Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, да спечелят тази награда, да бъдат негови другари, да седнат до него в джаннета. Защото, казва Ибн Баттал, няма по-голяма награда
от това да бъдеш до пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям в джаннета. Това е най-голямата награда, която може един човек да спечели. Да бъде до Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. А това става единствено и само чрез сирака. Ще завърша, скъпи братя и сестри, с един хадис на Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, който ни предупреждава за това човек да не посяга на имота на сирака и по никакъв начин да не го угнетява и да не го ощетява. Каза Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям: 4 групи хора Аллах азза ва джал има пълното право да не ги вкара в джаннета, Аллах да пази, дори да не им позволи да усетят неговия мирис, неговото ухание. И внимавайте кои са тези 4 групи хора. Първата казва е мудминул хамр, онзи, който не може да изтрезне, алкохолик. За тази група хора, алкохолиците, Аллах азза ва джал има пълното право не само да не ги вкара в джаннета, Аллах да пази, но да не им позволи дори да помиришат джаннета. Аллах да пази. Втората група хора, казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, е онзи, който се храни, яде, консумира, използва кое? Лихвата. Лихвата, към която много мюсюлмани вече започват да търсят вратички, как да я вземат и как да се направят халал. А казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, втората група, на които Аллах има пълното право да не им позволи да влезнат в джаннета и да не го помиришат, са хора, които ядат лихва. И третата група, вижте, казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, акилу малел ятим, онзи, който яде, който граби, който взема богатството, без право богатството на сирака. Онзи, който ощетява сирака. И четвъртата група хора е уал-аку ливалидейхи, онзи, който се държи грубо, неуважително, не обича, не почита, не се грижи за своите родители. Аллах да пази. Аллах да пази нас и нашите семейства да не попадаме в една от тези 4 групи. Моля Аллах азза ва джал да не отреди да бъдем от неговите праведни раби. Моля Аллах азза ва джал да не отреди да живеем като мюсюлмани и да умрем като мюсюлмани. И ще завърша отново с апела си, с който започнах в началото. Уважаеми брати и сестри мюсюлмани, уважаеми съграждани не мюсюлмани, националната кампания на Главно мюфтийство е национална, защото обхваща цяла България. Вече 11 години тази кампания събира вашите средства, нашите средства и се грижи за сираците. Тази година, 2024 година, броят на сираците, които получават 70 лева месечна помощ, достигна 630. С позволението на Аллах азза ва джал 2025 тази бройка да се увеличи, дано да стане 700, 800, 1000. И инша Аллах от събраните средства вместо 70 да станат лева, да станат 100, 150. Но всичко това зависи от нас и от нашата съпричастност. Затова нека отворим сърцата си, нека отворим душата си, нека бъдем по-смирени и да помогнем кой с каквото може в тази национална кампания. И въпреки, че тя е една седмица, аз съм сигурен и съм убеден, че който от нас пожелае, може да направи своите дарения в касите или по сметките на Главно мюфтийство през цялата година, в която и джемия в България да отидете и да кажете: искам да дам пари за сираците, никой няма да ви върне. И това може да го направите в настоятелствата, при секретарите, касиерите, може да го направите при имамите, във всяка една джемия, в районните мюфтийства, в Главно мюфтийство. Стига да имаме желание, ние можем да направим малко, но при Аллах азза ва джал да бъде много. И знае ли се, може пък Аллах азза ва джал да приеме искрените ни дарения и да бъдем от онези, за които казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям: ана ва кафилул ятими кахатейни фил джанна. Аз и попечителят на сирака сме като тези двете в джаннета. Моля Аллах азза ва джал да приема садаките ни, да ни напътва по правия път, да ни дореди да живеем като мюсюлмани и да умрем като мюсюлмани. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim ala rasulina Muhammad.